И ето това са нещата, които си поръчах от Notino. И сега ще се гримирам с тях. Много съм скарана с гримирането. В повечето случаи си купувам гримове и се надявам те сами да знаят къде трябва да застанат по лицето ми, така че не ме джаджвайте. Ще дам каквото мога от себе си. Следвам един гримьор в TikTok, който всъщност даде предложения за заменими продукти на скъпи брандове. Нямам гъбичка, хвърлих си гъбичката, нямам нова, така че ще мажа с пръст. Сложила съм си крем за основа отдолу. В принцип използвам винаги един и същи фондиотен. За първи път го сменям от много време, така че и на мен ми е любопитно дали съм си оцелила цвета. Фондиотена, между другото, е много лек. Имаше изключително много нюанси, но аз нямах идея кой да избера просто. Това е Maybelline. Много е сладичък, между другото. Така, продължавам с коректор NYX Bear With Me. Ето го, изглежда ето така. Това ако се прави с гъбички, би изглеждал много по-добре. Но за другия път ще съм по-подготвена. Това е доста добре. Това е много любопитно сега да разбера как изглежда и какво се случва. Тук може би ще трябва да използвам една четка. Това е Transparent Baking Powder. Безцветна пудра за лице, която цели просто да матира и се напасва по цвета на кожата. Между другото, мирише на протеин ванилия. И много бих го хапнала. Знам, че не е редно. Айде да видим сега. Оляша мирише на ванилия. Находиш сладкиш. Еха, жестоко. Между другото, много яко, защото наистина не променя цвета на фондиотена и на наложеното към момента на лицето, а просто матира. И изглежда великолепно. Това е зашеметяващо. Леле. Между другото, гледах някакви готини отзиви, обаче това човек да не си го пробвал, особено човек, който няма понятие от гримове. Продължавам с ружът, който е на L'Oreal Lumi. Е така изглежда. Между другото, не го отворих и видях много як цвят е. Сега остава да си го сложи където трябва. Вижте го само как изглежда. О, ето така тук блести великолепно. Може би не е това начина. Пак изглежда доста симпатично. Нямам нова спирала, така че ще си използвам просто моята. Аз ползвам тази на Maybelline от както се помня. След като съм си сложила спирала, запълвам леко тъжните празнини в веждите ми. Продължавам с последната ми покупка от Notino, която е червило Maybelline Superstay, матиращо червило. Кафеникаво. И сега изчаквам няколко секунди или минути да видим дали ще се матира. Доста съм доволна. Сравнително са ми поскрити тъмните петна от слънцето. Сравнително. Червилото е добре. Както гледам, няма да мърда. Хайде, бай!